Не брат, лагер от 7 нататък почва. Не, даже и 8 не е твое. Значи... Лагере! Бургере! 7, 9, 10 и 11 са твои. Я вземи малко импулски повече, вземи импулските! Виж ма къде съм! Читнах го! Пак ли бе? Пак го читнах! Чакай, бургере, а фиксването където фиксвахме, Бургере, ела донеси малко суджуци, брат. Къде си? Как го читна бе? Абе, с 3 импулски са импулснах тука. А как ти пългълчито ли вървеше бе? Не бе! Не, просто импулса стряма, са няма импулски. В инвентара и са трябва умре. Не, ще изчакам бургер, вземи малко майната ти. Хе-хе, крив. О, фак, майка ти. Събори го. Ударя се в крака. О, фак. Не. Там ги стреля на майната. Майко. Аз мога да намеря още начин между другото. Няма как да намериш още, защото сме го тествали това вчера. С нощи, брат. Това вече не мога да се чита. Не правим де зоната да не мога да ти вървиш колко горе-долу печелиш на месец от YouTube. Аз нищо не печеля от месец, печеля от донейти и тия работи. Гледай бургери. YouTube печелите едни стотинки, буквално от YouTube няма как да печелите пари. Да, наистина. Майка ти долна. Долна племе! Плебей. Виж си лъса и не мога сега, брат. Абе, хеле си, видях, че искаш да направиш това. Фак. Виж как мога го направя, виж бургери. Фак. Бургери, гледай. Не мога да читваш, бе, брато. Тук не ти е някакъв тъп мап. Факт, наистина не може да се чита. Тук сме only премиум по мапа. Питай бургера колко скина има. Бургера има един скин и това си е бургера. Не, има един скин. Има си 2 сезона и един скин. Той да не е просто да вкарва пари в играта като... Примерно. Не знам като кой примерно. Давам колкото сакаш пари за Black Knight. Печага не ги дай на мене, ам на лагера. Брат. Да умреш! Фак! Renegade Rider AD7 колко е? 700 лева. Така. Добре бе, аз не мога да мина, се освиням. Това даже не съм го направил аз. Бургера това си го направил много шанов, бе. Renegade Rider AD7 колко е? Аз знаеш, че трябва да го смъкнем едно това надолу. Не бе, минава са той бе. Ама малко трудно, смисъл има сцака. Чакаш 2 секунди и скачаш. Гледай. Добре, не трябва да гледаш това. Той го оправи по аглите, нали? Да. Как правиш победи на Fortnite, пич? Не знам, пичага. Който нок може... Нас няма чаши, не ме бе, почвам да пия фантата от шишето. Мати мангъл. Пиче, имам Twitch, може да се фолнете, ако искате пак да си върна саппорта, креатор кода, моля ва. Помогнете ми. Искам да направим нещо, да може да се читне. Аз мога го читна. Искаш да първаш това? Не ми давай на кой на деровия, бе, не може. Айра, колко пари има? Лагере, виж, направи го. Брато, аз не мога да целя правилния момент. Бургере, я си виж. Я виж какво направих. Виж ме стрима. Виж ме стрима веднага. Умря от една зона, знаеш си, че ще умре. От какво умря, бе? От трапа ли умря? Да, имаше там вътре в трапа, вътре в това, брат, във вратичката имаше това, дед зона. Защо? Да, трябва, знаеш си, че там ще е, ама бургера ми вика, не, там няма дед зона. Мърдим бургера. Гледай, лагере, гледай ма. Гледай ма внимателно. Фак, нема гледай внимателно. Кой мап играете на Бургер Мърдър, който ще излиза скоро? Просто ви шоукейсвам нивата малко. Тъй че едно сърце в чата, ако може.
Абе, бургере, това... Колко е гол трупа рад се, питай лагера, брато, не знам. Нещо ми лагахте, какво си направил? Гледай си, Има дед зоната, там се активира. What? едно сърце в чата, че ви шоукейсвам мапа на Бургер Мурдер. Не само на бургер мърдър, маршо! И на лагера, айде. Главно в принцип, главно би трябвало да е моя, ма. Ей, маршо! Ама бургери, кажи в чата. Аз се измъчих 6 часа, аре стига. Добре, хубаво. Don't be нахален, please. Добре, брат, не мога го мина това. Аз го минах от първи път. Лагере, гледай! Лагере, гледаш ли? Гледай ма, Ама брат! Не мога. Умирам от зоната! Моля някой да го оправи, моля. Чай, какво, верно ли бе? Само ми ти за да ме рекламираш искаш пачки, нали? Да, искам пачки, what the fuck. Да кажа да се абонират за тебе, бих искал Да, пачки. то очевидно, че трябва да иска пачки. В смисъл, няма нищо лошо в това. Все пак трябва да получава нещо за мен. Да, между другото, в Да ви смисъл. правиш имани реклами. Някой да ме гледа. Абе, бургери, гледаш ли? Гледай ма. Не те гледам. Ти го направих за трети път и пак умирам. Всичко, приземяваш се на това и умираш. Да. Я искам да видя. Гледай, стой, виж. Бургер. И колко е лева, пиши ми на лично печага, може да се оправим. Гледай бургери. Чакай. Гледаш ли? Къде си? Гледам. Гледай. Не бе, майка ти! Брат, върни ме стрима и виж. Смисъл, там го минавам. Пичове! Да, аз вярвам. Така. Че- Давай, то... Може, брат, ама... Пичове, виж сега, 713 последователя и искам от половин час да са фолнете. Просто, пичове, аре, моля да са фолнете един път. 100 човека гледат, аре да, пичове, помогнете малко. Съжалявам, че искам точно от вас помощ, ама от кой друг да искам. Гледай, бургери. Гледай. Не мога Ами ще трябва да го оправим. Ай да го спрем, А той